Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник. Какво? Преговорите явно приключват, ако няма сега изненада. Прехвърлят ГЕРБ, обичат така да стоварят вината. Това е менталитет на Борисов от самото начало, преди да стане премиер. Той се обвинява, тия са виновни, тия са предишните. И по същия начин сега за провалено правителство ще хвърли всичко върху ППДБ. Каква е аритметиката? Защото тук в крайна сметка опира до една много проста аритметика. В момента ГЕРБ има 69 депутати, ППДБ има 64. Управляват заедно, имат мнозинство. Всяка друга комбинация в парламента сегашния означава да участват 4 партии. Значи ГЕРБ плюс ДПС плюс Има такъв народ не стигат. Трябва и БСП или Възраждане. И както и там да ги въртим. Това беше единствената с две партии, с глобка, както я нарекоха. И сега какво ще стане при едни нови избори? Ред социологически сондажи показват, че на ГЕРБ резултат е същия, около 25%. И важното е, че от последните избори резултата с половин процент разлика на Alpha Research последното беше, колкото предвиждаха сондажите, толкова вземаха на избори. Сега пак им дават 25%. Това са около 660 000 гласа, зависи колко гласуват, нали? Ако айде си представим, че гласуват по-малко, това означава и по-малък резултат за ГЕРБ. Но да кажем, че вземат 70 депутати. ДПС ще вземат своите около 35 и трябва още една партия. За да станат 121. Примерно Има такъв народ, дава признаци. Имаше, когато съставиха това правителство с Денков, първия мандат беше, нали, на Борисов. Той предложи Габриел. Габриел преговаря по-отделно с няколко партии и Има такъв народ, казаха, че ще подкрепят експертно правителство на Габриел. Тя каза, че им очаква предложение за министри. Обаче в паралелните разговори направиха сглобка и подритнаха така Има такъв народ, с което много болезнено го понесе Слави Трифонов, да речем. И целият му жлъч, и цялата смисъл на той е опозиция на ППДБ. Той там трябва да ги громи непрекъснато. Той болезнена нетърпимост, да, има. Ами, той сам си е виновен, защото ако върнем назад лентата, първото и единствено правителство без Борисов и ГЕРБ беше четворна коалиция. Има такъв народ, БСП, ПП и ДБ бяха отделно тогава. Е, това правителство го свали Слави Трифонов. Това не може да се изтрие и да се забрави. Но той е разчитал на това. Добре, затваряме тази. Но това са минали. Да. Аз искам да кажа, че в следващия парламент са нужни три партии, след като резултата, вероятно, на разликата между ППДБ и ГЕРБ беше 1,5% на миналите избори. На тия избори ще да речем 4. И тези ще имат малко по-малко депутати. Дали ще има пак сглобка? Борисов си мисли, че е по-силен и ще поставя условия или ще направи друга комбинация с патерици, както е правил два мандата, две правителства преди това, два кабинета, исках да кажа. Каракачанов и така, и другите. Така да правиме тия аритметики. Цялата работа е, че той иска да се запази сегашното положение, в което той владее по-голяма част от държавата. Службите да не се променят, да не изберат нов Висш съдебен съвет, който може да избере прокурор, какъвто главен, какъвто... Ти си го избра. Ти си го избра, да няма вариант, ти си го избра пак.
И всъщност това е целият зор за това споразумение. Те не е работа за министри ваши, наши, тия, уния. Работа е, че той не иска да допусне, не иска да отстъпи за взети позиции, не иска да допусне избор на независима съдебна власт. В крайна сметка, реално страха му е да не го съдят, да го вкарат в затвора. Той е един неразследван, с всички данни за престъпления, неразследван и не вкаран в съда човек. Това е. И всъщност, каква идеята е каква? Да се разчита на това, че ДПС ще прилее гласове на Има такъв народ, ще ги вкара с кризма, това вече е правено, но понеже има... Значи, като пуснеш някой да управлява дали 8-9 месеца, дали една година или 4, той натрупва недоволство и негативи. Защото хората очакват някакви бързи промени. Примерно, това е така нареченото изхъдяване с власт. Имаше хора разочаровани от ППДБ, от това, че... Що не вкараха Борисов в затвора? Ами, съжалявам, че хората са невежи. Маса хора си мислят, че идва един министър-председател, арестува предишния и така стават нещата. Те не знаят, че има прокуратура, добре, каква е, независима. Каква е сметката на Борисов? Да направи тройна коалиция, той ДПС и Има такъв народ. Той се надява просто да е по-силен, да има вместо 69, 75 депутати. И пак няма му стигнат. Пак ще има... Защото чухте ли тази част от изказването на Мария Габриел? Да, ние се разбираме за програмата, пак за нея ще говорим след изборите. Надяват се, че промяната е демократична България, ще имат 5 депутати по-малко, а те ще имат 5 повече. И ще по-силна позиция и така, ама ще видим какво ще стане. Аз ги виждам като една много хубава опозиция. Промяната и демократична България, която искам да видя правителство, в което ще предложат за вицепремиер Делян Певски, за премиер Бойко Борисов. Искам да го видя това правителство, кой ще го гласува. Слави Трифонов, искам да видя как ще подкрепи такова правителство. Той там си има две капи. Да, три. Много ще е любопитен такъв епизод. Никога сега няма много да... хора си мислят, ей, като в Италия, Берлускони беше, пък го бага да падна, пък се върна, пак да припомним. Берлускони завърши с присъда и належа в затвора само поради възраст. Нашия Борисов още е във възраст да лежи в затвора. Нека да не го забравяме това. Може да се върне, да се опита да стане премиер, което не знам дали са си изгубили ума в ДПС да подкрепят такова нещо, нали? Дали не е. Но не им стига. Три партии трябва да го изберат. Еми ще вкарат. Има такъв народ. Айде, искам това сир да го гледам. Защо си? Буфо синхрони. Еми, защото какво ли не беше? Тия изпрали Борисов, тия такова. Айде, да ви го направите премьер. Да заповядайте, да ви гледаме сира. Тъй като казахте за затвор Берлускони и така нататък, едно от обясненията, защо се тупа топката за това изречение на Мария Габриел. Нали? Пак ще говорим с вас, ППДБ, след изборите за... Дали всъщност не се цели с това тупане на топката да мине давност по някои престъпления? Защото нали чувате Цацаров, той не знае кой е нотариуса, нали чувате Гешев, който казва, ма какви 8 джуджета, те някакви други ходят там. Той има някои неща с по 15-20 години давност от тия... Не е толкова да се отложи с една-две. Примерно, Мишо Бирата май изтича. Историята с Мишо Бирата, ако са забравили хората, премиера на републиката нарежда на шефа на митниците да прекрати веднага... генерал Танов. Да прекрати веднага проверка такава внезапна в завод, който работи нощем, алкохолен. Да припомним, защото Борисов е обещал на Първанов, да, който е президент. Махай ги оттам, директно нарежда. Значи, по наказателния кодекс, когато оказваш натиск върху митнически служител, в случая шефа на митниците, нали, и си длъжностно лице,
Там се навързват едни до 15 години затвор и давността е пак толкова. Значи, ако сметнем от 2010-та излезе скандала и тръгнаха проверки някакви, те тръгнаха първо проверят, ма кой е изтекал, как е изтекал записа? Това е любим похват на Гешев и Цаца. Така, има още, ние правихме един сериал тук, който съвсем не засегна всичко, което Борисов може да бъде съден. Тоест, всеки да бъде ден спечелен, какво говорим за месец, е спечелен той за безпроблемно да, живот. Хората като го гледат, той е притеснен, вижда се, че не му е нещо кеф, защото изпуска от властта. Днеска чух една интересна реплика. Продавач в магазин. Бойко, че краде, вика, ясно, всички политици крадат, но той направи мрежа от крадци. Така глас от народа, нали, казвам цитат. Той изпуска. Значи, видя се на местните избори. Каквото говорихме тук преди местните избори, че ще изпусне част от градовете, това стана. Полека-лека отслабва хватката, но не може вечно да крадат тая мрежа от крадци, да мачка хората, рекет тия прокурори да рекетират, да оправдават престъпления, да крадат фирми. Това не може вечно продължава. Няма да им се размина така. Тоест има две писти. Губи. По едната върви той с Пеевски, потъва. А другата са точно, защото става въпрос за прокурорите. Нали, чухте съдия Цариградска, това, което се говори за нотариуса и така нататък. Значи там са... Ние трябва да направим едно цяло предаване за прокурорите. Там са... Значи от една страна имаме имотни измами и кражби, които извършват хората на нотариус. Аз лично съм имал сблъсък. Те не са само имотни. Кражби в банки, финансови измами. Всичко това след това е оправдано в съда. Значи един път крадат милиони, крадат имоти с фалшиви пълномощни, изкарват им експертиза, че пълномощните са истински. Как я изкарват, те си знаят. И съда, прокуратурата не намира престъпление. Човека вика, аз не съм дал пълномощно, не съм подписвал такова нещо. Ние вика, да, ама тук експертизата показва. Че си ти. Щом прокуратурата не реагира на това и казва, ама подписа, значи тук работа... Това са за милиони, стотици апартаменти, имоти, милиони откраднати и замазано всичко това. И след това в съда с разни схеми го покриват и замазват. Хората се жалват в съда, в прокуратура, никакви. Е, това е култура на безнаказаност, беше употребил термин един английски журналист. Това е тук, култура на безнаказаност. И сега Гешев иска да има прави някаква партия. Търпимост. Гешев да си прави партия, има 3% подкрепа. Нека си направи. Какво, ако се отиде към избори, защото има един много екзотичен вариант, при втория мандат Желязков, сегашният председател на парламента от ГЕРБ, да бъде той министър-председател, за да... Нали, служебен. Не, той че служебен най-вероятно ще бъде. И ще да бъде. Продължи като... Не, с втория мандат Желязков министър-председател, ами, и продължаваме. Той е някакъв технократ, разбира се, в ГЕРБ, който и да е в мрежата там, за която казах преди малко. Той е някакъв технократ и така воденето му в парламента показва конструктивност и би могъл. Дали ба се разберат, не знам. Но Борисов иска избори, защото това му отлага във времето. Той не го казва. Много е той върти, случа там нещо. А, тия тук, ние се разбраваме. Но той се скри, няма го никакъв. Ма, това е... Нали, я дайте тази карикатура, моля, колегите, на Чавдар Николов карикатурата. Всъщност и двете да ги покажем и на комар. Ето е, нали? Той затова се скри. Преговорния екип и премиерката. Да. Ма не, това е обидно. Значи хората, вижда се, нека сме го казвали, той не може да се върне ни на бял, ни на зелен ком. Нека се опитат да видим какъв цирк ще стане.
Той вади, ето е маската, вади една калинка от неговите, защото Габриел е една калинка. Какво си говорим? На квотен принцип еврокомисар за България и той праща една калинка от своите. И след това я прави премиер. Утре ще предложи някой друг, нали, като параван, такъв, за да може да... Цялата му грижа е да може да държи власт в прокуратурата, да дърпа и да отстъпа по малко от позициите си. Както каза професор Дайнов в това студия. Няма толкова много скандали заложила е сега за газопровода. Те ще избухват един след друг. Сега за газопровода извадиха документи. Ме хората не знаят. Значи, на премиера на Хърватия беше осъден за много по-невинна намеса в някаква сделка там с техен петролен рафинерия ли беше. Тук има газопровод, който минава през Украина, от Русия през Украина, Румъния, през България и доставя газ на Турция. И Македония. И на България. Той газопровод. Ние имаме договор до 2031 ли беше, 35 ли, да не... 100 и нещо милиона годишно долара транзитни такси получаваме от Газпром. Борисов прекрати с анекс този договор. И ние така за 10 години напред губим над 1 милиард долара. Това хората, някакви медии да сте го чули, да каже Бойко Василев, Панорама, онази в BTV, мяу-мяу там, някакви диалози с политици, мазни. Ма кажете го, бе, защо е спряно? И същевременно за наша собствена сметка с кредит от Газпром строим нов газопровод, транзитен, за който няма е толкова газ за България. Е, кой това е, разиска ли го някой? Сега се оказва, че това е по план руски етапи, фирми руски, и руски строители. Борисов козирува. Той казва, аз се гордея, това са глупости. И край. Дали? За това нещо се влиза в затвора. Какъв съвет бихте могъл да дадете към ППДБ, ако има предизборна кампания? Защото големият проблем ще бъде, че техните симпатизанти и техните врагове ще казват, вие като не харесвахте Борисов, защо управлявате? Да си носят, пак да си носят негативите от това. Кой? ППДБ. Да си носят негативите. Ама не могат да бъдат вечна опозиция. Нали? Защото ама не вечно. Те един път не станаха опозиция. Да и тогава трябваше да стана. Това е моето, нали, мнение. Те решиха да се жертват заради едни промени в Конституцията. Дали си е струвало, ще разберем, а на хората много не има ясно какви бяха тия промени и за какво. Една забележка се сетих при малко, като говорих за медии, че е много важно. Значи виждаме една наглост. Той освен прокуратурата държи медиите. Виждаме една наглост. БНТ и Панорама с Бойко Василев слагат там неговата калинка Габриел самостоятелно, като някаква велика политичка, без никакъв опонент там да представят и да й предадат тежест. Това е вид пропаганда. Неделя вечер, филми, шоу-програми, не знам какво, БНТ, BTV, Нова Нюс, всичко прекъсва по средата на всякакви други програми. През конференция на ГЕРБ и три жени гледат там и не знаят какво точно да кажат. Значи, хора, не се оставайте да ви сваряват като жаби. Прекъсване на национални телевизии се прави, ако има война, ако има тежка катастрофа, някакъв инцидент, подпалени рафинерии, не знам. Едно обаждане на Борисов за тези долни наши национални телевизии е равносилно на война. Той може с едно обаждане прекъсне предаванията на всички телевизии. Ето това е безобразието, което трябва да се възмутим. Но той на това разчита да спечели някой друг глас за изборите, защото нали,
всички забравиха Хикимян. Абе, аз мисля, че като ги изкарат тия там да мънкат, може би ефектът е много положителен. Трябва да направим, както вие казахте, един разговор за прокурори. Защото това, мога да дойде тук да разказвам конкретни случаи. Добре, обаче кратко. Много благодаря. Това беше Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник.